Здравейте, казвам се Мария Петрова. Семейна съм и ежедневието ми изцяло е свързано с отглеждането на 9 годишната ми дъщеря. Оставяме сутрин на училище и имам моите 6-7 часа, в които да правя любимите за мен неща. Ходя на фитнес, шия дрехи, танцувам и обръщам внимание на домашния си любимец. След това с дъщеря ми посещаваме съвместно някои занимания, като танци и любимите за нас кино и разходки. До сега не съм участвала в реклами и клипове, но се надявам скоро да се видим.